Имаш търпението да ставаш 40 години, всяка сутрин в 6:30, да ходиш на място, на което не харесваш, да пътуваш в трафика на отиване и на връщане около час и половина, да взимаш пари, които не ти стигат, да живееш винаги на ръба и винаги да отлагаш всичко, от което имаш нужда и за което купнееш. Имаш търпението и разбирането да питаш непознати хора кога ще почиваш, можеш ли да почиваш. Но нямаш търпението да се дадеш на себе си 6 месеца, една година, да се развиеш като бранд, или да развиеш бизнеса си, или социалните си мрежи и да започнеш да печелиш пари. Това го казвам за всеки един, който обикаля като цветарка от курс на курс, от програма в програма, влиза и излиза. И така има и смелостта да обяснява, че продуктите на хората не работят. Моето послание към теб днес е следното. Пожелавам ти да имаш същото търпение, което проявяваш към непознати хора и им помагаш да сбъднат своите мечти и да печелят пари, да го имаш към теб през 26-та година. И най-накрая да станеш успешен човек.